Здравейте хора, днес ще ходим по изоставени къщи. Аз съм Борко, това е Виктор, това е Ангел. И ще ходим по изоставени къщи. О, това стига пошил, няма нищо от него. И хора са... Много ще не стана. се връщаме. Вики, още път го кажи, отиваме в крайно село. О, мъга! Не бе, мания бе. Котенце! Отиваме на... What? What the fuck? Брат, верно това котката е правила. What the fuck? Ние не бехме ли тръгали на тама? Натам е, чакай да Защо го. викаш помниш? Какво да ли помня? Тук никога не сме идвали. Никога. Бегай ти, защото... О, хора, айде някъде да ходиш тук. Не направи да има. Няма къща вече.